Добро утро! Добро утро от хотел Шипка, комплекс Златни пясъци. Тази сутрин се разходих от хотела, където нощувах с нощи, до морето. Не беше малко пътя, но в мен имаше желание. Не познавах траекторията, но аз вървях и се вдъхновявах. Вдъхновявах се от красотите, които са направили хората около пространствата, около хотелите, зеленината, птичият пой, а когато видях морето, започнах да усещам морската енергия. Тук сега е време да кажа колко съм благодарна за това, че днес съм тук, за това, че вчера помогнах на човек от моя екип, който, тръгвайки за Златни пясъци, ме звънна и попита: Диди, ти имаш ли съответен продукт наличен в теб? Спешно ми трябва за внучето. Разбира се, че аз го имах. И наистина направихме такава среща, че на път за Златни пясъци взех продукта от дома и го предадох на жената. Благодарна съм, че успях да помогна на едно дете, което не искаше да ходи в аптеката, неговата баба, защото тя знае силата на нашите продукти. И винаги съм казвала, не е въпросът да знаете, въпросът е да ги имате налични на рафта, в шкафа, в чантата. Защото когато падне един организъм и се нуждае от спешна помощ, вече е късно да бързаме. Искаме само да има време, време за сън, време за разходка и време за прием на тези биодобавки. Радвам се и съм благодарна, че все повече достигам до хора, които търсят здравето, хора, които са жадни за информация, и всеки, който е усетил ползите от добавките, вече сам със своя личен номер се поръчва в удобно за него време, както за доставка, така и начин на плащане. Какво печелим с нашия личен номер? Първо, свобода. Второ, здраве. Какво е здраве, ако нямаш свобода? И какво е свобода, ако нямаш здраве? Ето, това е различното. Когато достигнеш до консултант, който е минал по пътя, той ще ти каже къде и какви проблеми е срещнал. В началото аз ползвах продуктите точно като лекарства. Колко време да ги пия? Пия ги и ги спирам. Защо ги спирам? Защото усещах, че са скъпи за моя портфейл. Но когато се вслушах във втората възможност, която компанията предоставя, аз вече вземам толкова, колкото иска моето тяло. Вземам всеки ден остеофорте за моите кости. Малко ми трябваше да вляза в остеопороза, но не влязох. Вземам колаген. В момента Flexibility колаген тип 2 е на промоция, плюс остеофорте. Естествено, че ще се взема от тази промоция. И тук искам да отбележа, никога не се запасявам, защото знам, че винаги имам 30% отстъпка от цените на клиентите. Тоест, вземам си толкова, колкото мога, и винаги имам една кутийка резерва, да мога, като свърша моята настояща, да се взема веднага новата неотворена кутийка. Сред посочените продукти, които вземам всеки ден, това е коензима. Други клетъчна енергия никога не излиза от чантата ми. И тук се оглеждам, за да не объркам пътя. И друго, което взимам, е морска енергия. Защо е полезна морска енергия? Защото в нея имаме органичен магнезий, органичен калций и органичен йод. Къде повече изобилие в една капсула, къде само водорасли афа, зелена енергия, пробиотиците не ги забравям. Вземам си омегите, защото омегите, течно злато, обогатената формула с витамин D3 и омега 3, 6, 7 и 9 и оранжевия етикет, обикновените омеги, само 3, 6 и 9,
със здраве за нашите клетъчни мембрани, коса, кожа, ногти, емоционално състояние, храна за мозъка в ансамбъл с водорасли алфа. И всичко, което го иска моето тяло, а не му го дава порцията чиния на масата, аз го добавям с добавки. Затова подкрепете се. Не чакайте да влезете в липси и да дойдат диагнозите. А диагноза имате ли? Не е толкова страшно. Просто започвате, детоксикирате, попълвате и задържате нивото здраве, което вече да ни донесе нови липси, защото диагнозата идва, когато вече тялото няма резерв. Бъдете здрави, вдъхновени. Аз продължавам напред, за да ходя да си направя закуската сутринта. Прекрасен ден, приятели и последователи на здравето!